Best for Soil компост. Предимства и недостатъци. Здравейте, казвам се Алфред Грант. Това видео на Best for Soil ще ви информира за предимствата при използването на компост, но също така и за проблемите, които трябва да имате в предвид, когато произвеждате или прилагате компост на полетата или в оранжерията. В края на видеото ще намерите допълнителна информация на тези теми. Моля, гледайте още видеоклипове на Best for Soil относно компоста и други теми, свързани с здравето на почвата. Компостът е продукт, който е резултат от микробно разлагане на органична материя при аеробни условия. В зависимост от метода на компостиране, размера, интензивността на работата и входящия материал, могат да се произведат различни видове компости с различни качества. Въпреки че компостът има широк спектър на полезни характеристики, в зависимост от суровините, условията на производство и съхранение, законовите ограничения, ползите и недостатъците от използването и производството на компост трябва да се вземат предвид. Едно от най-големите предимства на компоста е голямото количество органични вещества, които съдържа. В него има широк спектър от микроорганизми, увеличава капацитета на задържане на вода в почвата, съхранява въглерода и осигурява хуминови киселини. Чрез допълнително микробиологично разлагане се доставя храна на почвените микроорганизми, които постепенно е превръщат в достъпни хранителни вещества за растенията. Органичните вещества също увеличават стабилността на почвените агрегати и увеличават инфилтрацията на водата. Компостът има широк спектър от микробно разнообразие. Тези бактерии, гъбички и едноклетъчни организми имат няколко функции в почвата. Те действат като мост между корените на растението и минералната почва, мобилизират хранителни вещества и образуват почвени агрегати. Те също са важен участък в една от най-важните характеристики на компоста потискането на болестите в почвата. Болестите в почвата са огромна заплаха за фермерите и производителите. Компостът може да играе значителна роля в потискането на тези болести. Отговорни за това са биологичните, химичните и физичните свойства на компоста. Тези три фактора са взаимосвързани и компостът има пряк или косвен инхибиращ ефект върху болестите в почвата. Прекият ефект е микробна конкуренция за хранителни вещества, хуминови вещества. токсични летливи вещества или паразитизъм. Косвеният ефект е здрав растеж, намален стрес, индуцирана устойчивост на растенията и подобрена структура на почвата. По принцип компостът не е средство за растителна защита, но може да бъде от голяма полза за намаляване на болестите в почвата. Друг положителен ефект от добавянето на компост е наличието на хранителни вещества. В зависимост от температурата на почвата и съдържанието на влага, освобождаването на хранителни вещества чрез по-нататъчно разлагане на органична материя, но също така и мобилизирането на фиксиране хранителни вещества от минерални съединения в почвата, може да има значителен принос за храненето на растенията. Всички тези положителни ефекти от приложението и използването на компост допринасят за подобряване и възстановяване структурата на почвата. Въздействията на неблагоприятни метеорологични условия, обработването на почвата, както и прилагането на пестициди са по-малко стресиращи за почвената структура и в последствие за растенията. Всички тези положителни ефекти от компоста идват и с някои предизвикателства. Номер едно е наличието на компост в достатъчно количество, но и с определено качество. Следователно, изключително важно избраният от вас компост да бъде изпитан за положителни характеристики чрез вътрешен или външен контрол на качеството. Основният анализ, необходим за компоста, са физичните характеристики като активна киселинност, pH и електропроводимостта, или нивото на соленост на съдържащата се в него вода. Химическите характеристики за съдържанието на хранителните вещества, а също и за тежките метали, са особено необходими, ако не знаем какви суровини са използвани в компоста. Най-важните микробни анализи са тези за патогените. Тестовете за микробно разнообразие и или функционални микробни групи Стават все по-привлекателни сега, особено ако се има предвид производството на концентриран компостен екстракт. Дори и не цялото съдържание на твърди и неразградими остатъци да бъде открита с просто око, проверката на купчената компост след дъжд може да създаде ясно впечатление колко стъкло, пластмаса, метал или други замърсители има в компоста. Друг недостатък на компоста е, че той е обемен и тежък, поради което обработката, производството, транспортирането и прилагането на полето се нуждае от тежко товарно оборудване. Използването на компост има много ползи за здравето на почвата и почвените функции, но, както винаги, трябва да има внимателно планиране, за да се извлекат всички ползи и да се намалят недостатъците. Ако искате да получите повече информация за компоста, не се колебайте да проверите веб-сайта Best for Soil, където можете да намерите допълнителни материали.